Здравейте, фенове на Music Space TV, аз съм Женя Алексиева, до мен е DJ Бора, който току-що взе наградата Best DJ Track of the Year, нали така? Или Best DJ Producer за годината, и то за втора година подред. Трудно ли се печели такава награда? Ами не е лесно, обаче се чувствам много удовлетворен, т.е. всичкият труд, който съм положил през годината, някакси в момент се възнаграждава и вътрешно много добре се чувствам. Не е лесно, всичко е свързано с много работа и упоритост, и постоянство. Тази година какво да очакваме от теб? Ами, по принцип вече имам готови неща, които ще стартирам годината с тях. Имам 3 или 4 трака, които вече са готови и ще бъдат издадени за 2012. За напред ще очакват още по-добри парчета. Планирам съвместен продукт с чужд продюсър. За момента просто не искам да казвам подробности, защото всичко е въпрос на преговори все още. Но това ще стане ясно така или иначе, като се случи. Какво прави едно парти наистина много добро? Задължително трябва да има един добър диджей, но не само. Трябва да има и много добра публика. Това е много важно. Аз искам да те питам, за да е така много популярен един диджей, да печели много награди и трябва до някъде да бъде комерциален. От друга страна обаче всички като че ли бягат от тази комерциалност. Къде е златната среда? Има ли такава? Има среда, да. Ти си абсолютно права. За да бъдеш много популярен, трябва да бъдеш доста по-комерциален. Има и една златна среда, която ако умееш да се движиш на ръба между двете неща, определено ще си печеливш. Аз опитвам да бъда и комерциален, но и не до там. И мисля, че се справям добре и хората харесват това, което правя. Включително и трака, с който спечелих наградата тази вечер, Follow Me, определено звучи доста комерциално. По-скоро се водиш от желанията на публиката или се опитваш да налагаш някакъв стил? Значи има две различни неща. По принцип, когато пускам музика за хората, гледам да задоволя тяхните желания и те да са доволни, като помежду другото се опитвам да пусна и музика, която не е чак толкова популярна или така наречения underground. Като всичко това е дозирано много внимателно. Другото, което е музиката, която бих искал, нали, да пускам, аз за сметка на това е ми радиопредане, в което пускам малко по-underground музика, която е по-подходяща за слушане и не чак толкова за клуб, така че в това отношение съм абсолютно балансиран и се чувствам много добре. Благодаря ти, успех ти пожелавам и следващата.